Чудиш се защо приятелката ти заглежда други? Ами защото нямаш тези SB дънкове. Здравейте, приятели, както добре знаете, аз съм Веско, днес ще разгледаме едни SB дънкове, които ги има само при нас. Вие днес ще бъдете геймченджери, защото сте при царство на обувките. Само преди да започнем, искам един отговор от вас долу в коментарите. Обувките идват с два чифта допълнителни връзки, бледо-розови и бели. С кои бихте ги носили? Излишно е да споменавам качеството на изработката от Nike за този модел, като знаете, че нашите модели в streetwearclub.bg всичките са лимитирани и ексклузивни. Но съм длъжен да ви предупредя, че тук материалите са скандални. Много висококачествен велур и кожа. Хайде сега всички да продължим към детайлите. Тук виждаме логото на Yuto Origami, просто е скандално. Виждаме при горната част на връзките капса, която е като карбон файбър. А ти какво мислиш за нея? Тук виждаме бактаба. Гарантирам, че всеки, който те види, ще се обърне да те погледне поне още веднъж. Тук виждаме соклайнер. Гарантирам, че дори нямаш толкова меки и удобни чорапи, освен ако нямаш нашите STW чорапи. Тук виждаме стелките, освен че са специалните за SB Dunk, Yuto и Nike са си поиграли за дизайна. Просто да си имаш и да се чувстваш. Ако искаш да се здобиеш с този дънк, който е мечта на всяка една твоя приятелка и на всеки един твой приятел, посети streetwearclub.bg, докато не е късно.